Правителството одобри да бъде сключен договор с Lockheed Martin за F-16. Потвърдиха ли се или се разсеяха вашите опасения около тази сделка? Моята позиция е ясна отдавна. От самото начало на този процес правителството е длъжно да осигури оперативните способности и техническата поддръжка на този самолет, така както те бяха разработени в Министерството на отбраната, приети от Министерски съвет и утвърдени от Народното събрание. Към момента има чувствително разминаване с тези параметри. Въпреки че цената е свалена, но само на 700 милиона отгоре, говорим без ДДС, над първоначалния проект. И разбира се, че те по-скоро са щастливи, не са уверени. Защото това е проект, който се влачи вече повече от 15 години и е крайно време да бъде решен. Аз разбирам ентусиазма, но че нещо ще стане. Но няма място за ентусиазъм. Очаквам да има много прагматичен подход към този проект. Защото тоталната доминация на политическите мотиви над оперативните способности е много важно. Условият за техническа поддръжка на този самолет, които се отлагат във времето и ще се оскъпяват значително, може да обезсмисли проекта. $350 милиона много или малко? Зависи какво има вътре. Ако вътре има всичко необходимо, така както е разработено, така както е изпратено от нас като искане за предоставяне на оферта, така както беше сложено и публикувано от американското правителство, знаете, с всички тези пакети и пълни способности, за мен, да, това е приемлива цена. Но ако го няма вътре, губи смисъл, пак ви казвам. Вето планирате ли за... За машинното гласуване, аз мисля и съм споделял отдавна, че демокрацията и възможността на всеки гражданин да изрази свободно своя вот, без да бъде манипулиран, няма цена. И не машините са виновни, а ниската ефективност на администрацията. И по отношение на подготовка и цена на обществени поръчки, и по отношение на организация на използване на машините. И още веднъж споделям, че е крайно нелепо да ни тикат непрекъснато, за пример, другите европейски държави, Холандия особено, в които са били отказали, нямало машинно гласуване. Когато нашата изборна администрация и власти постигнат такъв нисък процент на недействителни бюлетини и когато осигурят условия да няма манипулация на изборите, както е в тези държави, тогава да, аз съм съгласен да махнем машинното гласуване. Но това, отчитайте, това е удар и по всички наши сънародници зад граница, които очакват все повече да бъде чуван и техният глас, а всъщност отказът от машинното гласуване отдалечава към хоризонта и електронното дистанционно гласуване. И това, което най-вече буди тревога, това е наложилата се практика няколко месеца преди всеки избори да правим ремонт на закона, което затвърждава убеждението, че тук има някаква цел. Благодаря.